Здравейте, с новините по света и у нас. Акцията по издирването на 34-годишния сноубордист няма да бъде възстановена за сега заради лошите метеорологични условия. Спасителната операция бе прекратена след повече от 24-часови усилия, които обаче не дадоха резултат. Локализирано е мястото на телефона му. Спасителите признават, че при тези условия операцията може да застраши техния живот. Един малък екип от хора ще огледаме точното място, за да може да прецениме кой ден, съобразно прогнозите, които синоптиците ни дават, да подновиме акцията. Зависи от нашата преценка за лавината обстановка в момента. Това е отговора, защото няма една причина да жертваме живота на много хора. Възможно е забавяне на резултатите от изборите, особено в големите райони, където има по-голям брой мандати. Това коментира в сутрешния блок на БНТ говорителя на Централната избирателна комисия Димитър Димитров. Над 10 милиона числа трябва да бъдат въведени от членовете на секционните избирателни комисии, допълни още той. От днес започва онлайн обучението на районните избирателни комисии. По думите му, обучението на членовете на секционните избирателни комисии ще бъде много трудно, тъй като няма как то да се организира присъствено заради COVID-ситуацията. Обръщам внимание, че те ще трябва да ги въведат отново на територията на Централната комисия, за да могат да бъдат потвърдени и открити всички разлики, които след това с решение на Централната комисия се определя кое е в тази разлика е вярното число. Не мисля, че трябва да очакваме много голямо забавяне, но ще има огромно напрежение, особено в големите райони, говорим за София, Пловдив, Бургас. В България няма африкански и френски варианти на COVID-19. Изследванията показват, че преобладава британският вариант. Това каза в денят започва доцент Иван Иванов от Центъра за заразни и паразитни болести. Според него няма връзка между имунизацията и вариациите на вируса, които се наблюдават. Проби от 8 области изследвахме и, за съжаление, близо 100% е разпространението на британския щам в момента в тези области. Отблизо следим появата на мутации, характерни за африкански, френски, нигерийски, бразилски и други варианти, които представляват проблем. Но за сега в България още не са доказани такива мутации. А новите случаи на коронавирус у нас са 4467. От направените 18808 теста положителни са 24% от изследваните. Продължава да се увеличава броя на приетите в болница. 8689 пациенти се нуждаят от лечение. Починали са 169 души. Излекуваните са 2260. Драконовски мерки срещу заразата се очакват в Германия в дните около католическия Великден. Канцлерът Ангела Меркел и премиерите на 16-те провинции обсъдиха удължаване на ограниченията. Очаква се от 1 април да въведат и безпрецедентна мярка затваряне на всички магазини, включително на супермаркетите. Предвижда се в рамките на 5 дни около Великден магазините за хранителни стоки да са отворени само за ден. Министрите на външните работи на страните от НАТО се събират днес и утре на среща в Брюксел, на която за първи път ще присъства и американският държавен секретар Антони Блинкен. По време на посещението си в Брюксел, първият дипломат на Съединените щати ще има срещи с представители на Европейския съюз. Външните министри от НАТО ще обсъдят бъдещето на Алианса, изтеглянето на мисията от Афганистан, както и заплахите от Китай, тероризма, киберсигурността и хибридните нападения. Утре основна тема на разговорите ще бъдат отношенията с Русия. В навечерието на срещата генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг обсъди с премиера Бойко Борисов българския шпионски скандал с Русия. Столтенберг изрази подкрепата си за България срещу незаконните руски действия на българска територия. Според него през последните години Русия предприема агресивни действия срещу различни държави от пакта и прави опити да се меси в демократичните им процеси.
Още новини ще откриете на BNT News BG. Останете с програмата ни, следва синоптичната прогноза с Владимир Ковачев.